Здравейте, аз съм Явор. Днес ще ви покажа как да си направите карта, компас и часовник в играта Minecraft. Може и да знаете, но аз пак ще покажа. За компас ви трябва злато, златни кюлчета и редстоун на едно. Аз ще взема един стак. И една работна маса. Нареждате го да ето така. И по средата слагате редстоун. Получи си часовник. Няма да видите колко е часа. Така. За компас ви трябва 4 кюлчета айрон. Нареждате ги същото като часовника. И по средата пак слагате редстоун, само че с айрон се получава компас. За карта ви трябва хартия. Не знам колко, 8 хартия ви трябва. Слагате по средата компаса. Отстрани 8 хартия и ето получи празна карта. Отваряте я и то ви се показват нещата на терена. Моята карта е празна, защото аз съм на супер позах. Ето виждат се конете. Аз съм и тази мишка, която вървя. Виждате ли? И така може да се гледате как отивате до картата. Ето виждате ли едни точки там. Една червена точка. Ето това е коня, ето там. И друго. Ще ви покажа нещо друго. Ако някой не знае, ще покажа как се прави фуния. Взимаме един чест и айрон. Слагаме честа по средата. Слагаме тук и се получава фуния. И тези три неща са трудни. Поне на мен ми бяха трудни, но дано съм ви помогнал и дано да ви помогне в играта, в оцеляването ви в Minecraft. Благодаря, че гледахте клипа ми. Аз съм Явор.